Айде, кажи ми коя песничка ще изпееш сега. Да, съм сънс. Не, искам за червените бутушки. Червената бутушки, проточва дядом лес. Дечица. Веселушки, дядом лес, топ-топни. Дечица веселушки, шейната. Приятел Подаръци. и ще има да ти ги оставя. За новата Година ще има. да тропнем ни. Хосе. Браво. Михусе. Ами друго? Михусе. Дядо Мраз ще ти донесе ли подаръци? Дядо Коледа? Да. Сърничките какво да правят? Сърничките? Да. Утре ще ги видиш. Май дядо тук ме е целувал. Дядо ти те е целувал там ли? Да. Добре. Там е отляскал. Я ми брой до 10. Някъде съм панала. Добре, Там мамо. на стълбата съм панала. Добре. На каква стълба съм панала? Къде мамо си ходила? На коя стълба? Не знам, ти ми кажи. На другата стълба. Добре. На новата къща ли? Да, на новата къща да панах. Ти къде? Кой е там на новата къща? Лъки ли? Да, Лъки. Той какво прави? Пази ли там? Лъки, да. А ти какво правиш на новата къща? Не, на новата къща, Лайза. Не, Лайза е Ама е тук. тук. А там като отидеш на новата къща, какво правиш? Глупости. Глупости! Тичаш ли? Да, ти ми гони. Аз не се разсърдих. Не си ли си ми се разсърдия? Защото ние сме? Защото ние сме мелятели. Гони,